Благодаря е една от най-хубавите думи в нашия речник, значаща «Дарявам благо, добрина, добро». Днешният 11 януари е световен ден на думата «Благодаря» и чудесен повод да изречем «Благодаря». Скъпи тунджанци, гости, приятели, мили хора, дълбок поклон пред вас! Изключителната си благодарност. Кметът на община Тунджа с благодарствени писма каза благодаря ви, приятели, на всички участници коледният благотворителен бал на община Тунджа, на институциите, на общинските предприятия, на хората от общината, на пенсионерските клубове, на бизнеса, на всички, които допринесоха тунджанската коледа да събере средства общо 110 000 лева за децата на Тунджа. Изработени предмети, сувенири, произведения на изкуството на тунджанци и на приятели на Тунджа, които са ги дарили специално на този търг, за да бъдат продадени на максимално голяма сума, която да се събере за тунджанските деца. Но особено важно е, че преди търга има коледен базар. Месеци преди това наши деца от детските градини, от училища, от читалища, от дневни центрове, от пенсионерски клубове изработват всички онези предмети, които след това също се продават на базара с цел събиране на средства. Та за това ми е този поздравителен адрес, с който искам да благодаря на вас, калчевци, тук от дневния център, центъра за рехабилитация, че подкрепихте с своята фантазия, труд, усилия тази благородна кауза на тунджанци. Благодаря ви! И това е написано тук. Припомняме, че само преди дни 5000 лева бяха преведени за лечението на Виктор от село Кабеле.